възобърне. Уважаеми господин Главчев, заповядайте да обявите вашите предложения за структура и състав на Министерски съвет. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми дами и господа, уважаеми медии, в изпълнение на изискванията на член 99 алинея 5 от Конституцията и възложения ми от вас мандат с указ 220 от 2 август, имам честа и удоволствието да ви представя структура и персонален състав на Министерски съвет. Структурата е с един министър-председател, един заместник министър-председател и министри, които ще ръководят съответните министерства. Персоналният състав е както следва. Предлагам ви за министър-председател Димитър Главчев, заместник министър-председател и министър на финансите Людмила Петкова, министър на външните работи Иван Кондов, министър на вътрешните работи Атанас Илков, министър на регионалното развитие и благоустройството Виолета Коритарова, министър на труда и социалната политика Ивайло Иванов, министър на отбраната Атанас Запрянов, министър на правосъдието Мария Павлова, министър на икономиката и индустрията Петко Николов, министър на енергетиката Владимир Миланов, министър на образованието и науката Галин Цоков, министър на здравеопазването Галя Кондева, министър на околната среда и водите Петър Димитров, министър на иновациите и растежа Росен Карадимов, министър на земеделието и храните Георги Тахов, министър на транспорта и съобщенията Красимира Стоянова, министър на електронното управление Валентин Мундров, министър на културата Найден Тодоров, министър на младежта и спорта Георги Глушков, министър на туризма Евтим Милошев. Предлагам ви, уважаеми господин президент, на основание член 99, алинея 5 от Конституцията на Република България да издадете указ, с който да назначите предложеното от мен правителство. Повядайте. Благодаря. Уважаеми господин Главчев, първо искам да ви поздравя за това, че се вслушахте в призивите и очакванията на обществото за намаляване на политическото напрежение и засилване на гаранциите за провеждане на честни и свободни избори, така както е и основната задача по Конституция на служебното правителство. В изпълнение на разпоредбите на Конституцията, още утре сутринта ще издам указ за назначаване на предложеното от вас правителство и очаквам същия ден то да положи клетва пред Народното събрание. Също така, утре ще издам и указ за провеждане на предсрочните парламентарни избори на 27 октомври. Наред с първостепенната задача за борба с купения и контролиран вод, вашето правителство ще трябва да положи значителни усилия за решаване на проблемите на хората в труден период, за гарантиране на нормалното функциониране на държавата и за задълбочаване на европейската ни интеграция. Всички виждаме, че безводието измъчва хиляди български граждани и изисква неотложни мерки. Борбата с стихийните бедствия продължава и от опит знаем, че наред с борбата с пожарите трябва да сме готови и за евентуални наводнения. Военните действия и на север и на юг от нас ескалират и изискват повишена бдителност и адекватни мерки. От администрацията се очаква да работи активно за подкрепа на българския бизнес и за подобряване на инвестиционният климат. Задачи като плана за възстановяване и устойчивост, Шенген, Еврозона, ОИСР остават неотменни, а също така до края на седмицата вашето правителство трябва да излъчи и българското предложение за еврокомисар. Желая ви успех! Благодаря, господин президент, госпожо вице-президент, уважаеми дами и господа, уважаеми медии. Аз пак ще кажа, че нашето правителство до сега се справи с основните си задачи. Най-основната, разбира се, както на всяка служебно правителство, организиране на честни избори. Поне не видяхме противни твърдения на това, така че това е
е доказателство, че сме се справили с тази си задача. Разбира се, както и миналия път казах, винаги може и по-добре, и към това ще се стремим. Всъщност и в тази посока са и предложените от мен промени, които, както добре знаете, са предложени в диалог и комуникация с вас. Това е ясно. За европейския път е ясно. Вие споменахте еврозоната, Шенген, ОИСР. Имаме дата с още по време на досегашното служебно правителство. Казах, че получихме така добра посока на дата в края на 25-та година да бъде завършен механизма по приемането ни в ОИСР. И накрая на решаване на текущите проблеми на българските граждани, само че аз мисля, че това е приоритет номер едно. Видяхме, че по другите се разбират от само себе си, но подобряване живота на българските граждани, аз бих го преподредил вече, че това трябва да е приоритета номер едно. Независимо, че сме служебно правителство, тя държавата няма как да остане на пауза, трябва да се работи за така, защото българските граждани и те да живеят по-добре. И ще положим всички с колегите министри усилия в тази посока. Що се касае до номинацията за еврокомисар, имам намерение утре да влеза в комуникация с народните представители и те да дадат свои предложения, с които ние после с колегите от Министерски съвет ще ги разгледаме и мисля, че ще вземем добро решение. Благодаря още един път за доверието. Благодаря и аз. Благодарим на медиите.